Искате ли да се научите как се запоява с паялник? Заповядайте на OpenFest тази събота от 14 часа започва нашата работилница, на която ще ви раздадем по един такъв комплект с електронни компоненти и с помощта на един паялник вие ще може да си сглобите една миниатюрна електронна платка. Тя всъщност представлява микроконтролер, който може да се научите после да програмирате, да върши различни действия. Това е много лесно. Самото запояване не е сложно, не е нужно да имате предварително опит как се прави това. Ние ще ви обясним кое как става, ще носим всички необходими инструменти, а след това, ако остане време, ще видим как може да я програмираме с помощта на ето тази система за блоково програмиране. Нека да видим само един елементарен пример. Ако си вземем, да речем, червения светодиод, който искаме да светва и да изгасва, ще сложим това в един цикъл. Ще изчакаме една секунда преди и след това. И това е нашата първа програма, която кара светодиодът да премигва. Този червения светодиод. Заповядайте на OpenFest. Нашата работилница започва в 14 часа. Ще продължи 2-3 часа, докато си направим платките. Може и малко повече, ако стане време ще програмираме. Ако обаче сте решили да ходите на всички лекции, които са наистина много интересни и няма да имате време да отделите за микроконтролната платка, може да дойдете да се сглобите сами, без много напътствие от наша страна. Ето този тестер за вериги, ето тези два извода, когато ги допрем, той издава звук и светва, което значи, че има да речем късо, или ако не издава никакъв звук, значи веригата е отворена. Той също се сглобява доста лесно, има на него един транзистор, няколко резистора и още няколко други компонента. Направили сме едно ръководство, доста подробно, може би е към 100 странички, с което вие сами ще може да се справите с тази задача без наше участие. Ако имате проблеми, разбира се, ние ще ви помогнем. Така че заповядайте в събота от 14 часа в зала Джон Атанасов в София Тек Парк на OpenFest, нашата работилница. До скоро!